Местата за паркиране са малко и скъпи. Задръстванията и изгорелите газове, свързани с нарастващия поток автомобили, са проблем на деня от години. Сега въздушното превозно средство не е фантазия. То е двуместно и използването му ще е като футуристично такси. Тел Авив ще стане първия град в света с система за въздушен обществен транспорт. SkyTran ще използва двуместни машини, които потребителите ще могат да извикват до всяка точка, подобно на такси. Поръчките ще стават чрез уебсайт или мобилно приложение, а такситата ще пристигат почти мигновено директно на спирките. Те ще се придвижват без прекъсване и без да срещат по пътя си никакви препятствия. Изграждането SkyTran е съвсем просто. Необходимо е само да се монтира линия на 6 метра над земята. По нея ще се придвижват специални кабини. Вагоните са леки и могат да ускоряват до 240 км в час, макар това да не се препоръчва поддържането на по-ниска скорост. Системата е разработена от специалисти на NASA. Там в момента се строи пълномащабен работещ прототип на SkyTran.